Преди местния вод се включвам да ви напомня нещо, което много пъти ви казах през последните 2 години и половина, а именно, че България, нашата държава, е в това положение заради народа, само единствено заради народа и заради никой друг. Политиците дори са последните, които може да обвинявате за това, в което се намираме. За това, че инфлацията е около 20% годишно последните 2 години. За това, че през последните 2 години и половина външният дълг на България от 15 милиарда лева вече е над 45 милиарда лева и ще взимаме нов външен дълг. За целия хаос, в който се намира държавата. За цените на тока, газа и горивата. За абсолютно всичко, което се случи в нашата държава, откакто първия вод мина, когато влязоха там Има такъв народ, Мутри вън и Демократична България и направиха уния престъпни гласувания срещу народа с 100% машинен вод, с прокарване на поправки Ванко 1, отваряне на секции и всичките им глупости, които извършиха. Още от тогава народа е изцяло виновен за абсолютно всичко, което му се случва до ден днешен и не желая да слушам от никого да обвинява и да псува политици, от която и да е партия. Нито един от тях не е виновен за абсолютно нищо. Народа това се е поръчал, това ще консумира. Вие от сигурността и от стабилността, която имахме, с под 3% годишна инфлация, с под 3% сив сектор и увеличаване на доходите във всички сектори почти всяка година с 10 до 20%, ви пожелахте да нямало тиква. Бойко Борисов е тиква, ние го не искаме, той и хората му били бандити, престъпници, такива. Добре, ето ви Кирчо, ето ви Христо Иванов, ето ви ги там всичките измислени герои, които ги докарахте на власт. Всеки може да излезе, само да направя една партия, да изляза по националните медии и да почна. Аз ще, ако вляза в политиката, ако управлявам, аз ще арестувам Бойко Борисов, ще го вкарам в затвора, ще арестувам него, хората му, ще ги изпонатикам в затворите. Аз това ще направя, но всеки може да излезе по телевизията и да говори ни популизми и ни лъжи. Всеки може да говори каквито се иска глупости. Не са виновни те. Виновни сте вие, че толкова ви е къла, толкова ви е тука това сивото вещество, което явно ви се изпарява вече на повечето, за да не може да разсъдите, че това просто са ини уникални лъжци и крадци, които ни им беше удобен Бойко Борисов, защото той натика цялата мафия и олигархия във ъгъла, вече почна да им урязва всичките лостове и финансови, с които крадяха по всякакви начини държавата и я източваха и колко олигарси бяха натикани по арестите. Казах ви, че новите партии са създадени от олигархични и мафиотски кръгове в България. Естествено, сега за чуждо влияние няма да задълбавам, но най-вече това за България ще говоря тука, защото никто една империя или чужда държава няма да може да повлияе на вота в България и на политическия и социален и икономически и всякакъв живот в България, ако народа не го позволява това. Защото народа е този, който ходи, гласува наказателно и протестно. Аз ще арестувам Бойко Борисов, ви ще видите, ние ще ги вкараме в затвора на Кечо, глупостите там и на Христо Иванов. Никога с ГЕРБ, никога с ДПС. Щял да арестува Бойко Борисов и да го вкара в затвора. Това да не ви е кифла с мармалад, бе! Как ще арестуваш Бойко Борисов, ще го вкараш в затвора? Това да не ти е кифла с мармалад? Те имат ли представа тия хора въобще? И те, и народа, и всички, кой е Бойко Борисов въобще? За какъв хитър и рутиниран и умен човек става въпрос? Ви представяте ли си колко трябва да си наивен да вярват на тия ненормалници, дето дойдоха да защитават интересите на чужди държави
и на местно ниво на мафиотски олигархични кръгови. Казах ли ви, че ПП е партията на мафията? От кога ви го говоря? Излезе ли всичко наяви, като малко преди изборите там Алексей Петров, като почна да се появява по медиите и в профила си да пише за правителство? Да напъва, защото знае, че на неговата измислена партия ПП това е последния шанс, защото то всичко лъсна вече и с заседанието им там на това, че Бойко Борисов е само медиен враг, че той не е истински враг, че никога, че си правят пиари с ареста му и с всичко и с всичките им глупости там за овладяване на службите. Те, между другото, точно за това убиха Алексей Петров, защото от големите империи, знаете много добре интереса тук на тая геополитическа територия, как ще позволят на Алексей Петров еднолично да овладее политиката, мафията и службите, че той, иначе той във сянка ще бъде номер едно вече в България като сила. Как се оправят после с него? Той беше неконтролируем. И затова куршумчето и айде чао. Вече да не пречи. Нито в политиката, нито в службите, нито вече като шеф на мафията, защото с неговото убийство тая структура вече драстично отслабва. Без неговото влияние там за чадъри във всякакви влияния, дето си е направи в служби, в полиции, навсякъде. Да прави протекция на неговите си хора там, хиляди хора, дето работят за неговата организация. Това е цялата работа. Аз ви казах, това е една престъпна организация с бащата там на Кирил Петков да източват по всякакъв начин. Гориво 3 лева. Че всички ти, в България огромен процент от хората взимат 700 лева на месец, 800 лева. Даже не чисто някой. Ви са тия 3 лева. Казах ли ви, че източват държавата през офшорките от нашия джоб с фирми на входа и на изхода по стило на БКП и на КГБ и на Андрей Луканов? Той още ги измисли тия схеми, Андрей Луканов, с фирмите на входа и на изхода, как става трика. Казах ли ви, че източват през офшорките на наш гръб с това? В момента Кирил Петков и Иво Мирчев първи там на амбразурата днеска да защитават интереса на Лукойл. Сещате ли се защо? Колко под масата и по други линии там през фирмички на други лица и през офшорки и през това къде е ризичко? Сещате ли се? Какви милиони върват на ден, не на месец, на ден, на ден към всякакви хора, за да продължава ограбването от нашите джубови с тия горива? От Лукойл, от Русия, от Русия влиза 60 долара за барел, до народа стига около 100 сигурно. С тия фирмички, техните доставчици, всякакви прекупвачи и на входа, на изхода пак те. И на входа те, и на изхода пак те. И ни гърбат двойно. И после парите пак от нашите джубови. Как да стане? Кажете ми ви как да се случи това нещо, да имаме държава, като ви сте такива. Вие ги докарахте. Вие не искате Бойко Билбре. Какво стана? Прегърнаха ли се с Бойко и с ДПС? Бойко и Доган не спарзаляха ли ги новите партии? Казах ли ви, че ще направят така, че ще ги накарат да се прегърнат с тях от немай къде и ще покажат на народа истинското им лице, какви са лицемери, как ви лъжаха, че щяли да ги махнат модела ГЕРБ, как ще ги осъдили, как ще ги вкарали в затвора? Хе-хе-хе-хе, кой ще осъдиш това на ти кипла с Мармалат Бойко Борисов, бе? Къде се намирате ви, бе? Вие знаете ли кой е този човек, какви връзки има по Европа и по света, и по щатите и навсякъде, и къде ни отиде? Кои сте ви? Не е проблема. Проблема сте ви, защо гласувате така. Сега отидете с целия си акъл. Това вече е още по-сериозно. Защото местният вод е това, което на местно ниво този човек и общинския съвет ще ви управляват цели 4 години от живота ви. Идете сега, гласувайте пак наказателно срещу ГЕРБ, идете пак гласувайте за кирчовците, нали, на местния вод, докарайте се едно хубаво с акъла си, който явно се изпарява вече някъде. Не, вярно, и лятото беше горещо. Ама чак пак толкова, че да ви се изпари мозъка, не вярвам.
Но идете, гласувайте пак след всичките заседания там, как да се овладяват служби, какви посолства им налагат, кого да слагат, след цените на тока, газа и горевата, след външния дълг с 30 милиарда за 2 години, дето са издигнал, след инфлацията, която е около 20% годишно, а не тази, която ни лъжат, че даже може да е по-голяма, да не казвам по-големи неща, но е вярно и това да кажа, но няма значение. Идете сега да си видите колко ви е акъла в главата, докарайте си едни умници и в София и насякъде на ПП-то. За 4 години, за да може тотално вече сами да се отрежим клона, на който стоим, тотално да се провалим в абсолютно всички нива и пред партньорите от Европа и пред всичко, дайте да провалим цялата държава до край, като сме почнали, дайте да разрушим всичко и на местната управа, докарайте пак и ни измислени герои, и ни популисти, и ни лъжци, и да се знае, че вече не само държава и градове, направо всичко да бъде на нулата. Бе. Давайте наистина, като сте решили по този начин да се самосаботираме с това, което ви извършвате и докарвате всякакви измислени герои на власти в политиката и в това да ви лъжат и да цоцат с хилядите на месеци, десетки хиляди от заплати от всичко, без схемите с други фирмички и офшорки. Само това, което е официално. Докарвайте ги, бе, давайте, бе. Аз съм за. Давайте с вас, аз съм ви казал. Абсолютно за всичко вече съм за с вас. Защото ние, докато не видим дъното, докато не се провалим до дупка и не разберем, че не може така, не може така по този злобен начин да докарваме всякакви олигофрени и лъжци и популисти, които обслужват олигархични и мафиотски кръгови на местно ниво, а на чуждо влияние обслужват империите. Ние да искаме да имаме нормална държава и да искаме да имаме ниска инфлация, нормално управление. Не, това заслужава народа, това сте ви, бе. Това сме ние като цяло, като народ. Това сме заслужили, това получаваме и ще продължаваме да го получаваме същото това нещо, докато продължавате да вярвате на тия лъжци. Прегърнаха ли с Бойко и ГЕРБ? Бойко наигра ли ги едно хубаво? Накара ли ги да се прегърнат с него? Знаете ли в момента, ако има избори, че са поне 9-10% от тия 24%, дето им докара Алексей Петров с неговите машини? Че те са минимум 10% надолу вече от съвети измамата, дето е поне 5-6% измама. А и разочарованието на тия, които гласуваха само и единствено за ПП и ДБ, защото ще махали и ще арестували Бойко и ще махали ГЕРБ. Те реалният процент дай ще е 10. И ви казах, че след като са прегърнат с Бойко и с ДПС, ПП и ДБ ще стават от тук насетне само за патерица на Бойко Борисов и на ГЕРБ. От тук нататък само за негова патеричка ще стават. И те това го знаят сега и се чудят как да запазят правителството след местния вод Бойко да не махне правителството. Само и само защо знаят, че при следващите избори те вече няма да имат думата за нищо и ГЕРБ и ДПС само една партия още ще намерят, дали и тъното, дали някои други там ще намерят и може да се управляват вече даже без тях. И те вече губят почва между краката, под краката, защото всичко свършва. Сега всичко натурали Денков, натурали министрите си, натурали всичко. И знаят, че тая схема свършва, само че Бойко вече ги наигра за 3 месеца. Показа за пореден път на народа какви кадърни в кавички хора са и Асен Василев като финансов министър, че бюджета му гърми от всякъде и пак са тегли външен дълг и че приходите в НАП не са каквито трябва и всичко. Защото когато има хаос и няма държава, всички крадат. Защото знаят, че няма кой да ги подгони. Това е. Не желая да удължавам повече клипа, даже повече и няма да се включвам скоро. Бях решил въобще повече да не се занимавам и да се включвам, и нито с публикации, нито с клипове. Просто е така, реших да ви кажа, че вие сте виновни за абсолютно всичко, което ни се случва, и не искам да обвинявате нито един политик или партия, защото те нямат никаква връзка с това. Не е виновен този, който е изял баницата. Глупака е този, който му я дава. Вие сте ги турили там, вие направихте този хаос с тези измислени герои, вие се радвате, че те ни ограбват ден след ден,
Радвате се, че унищожават държавата нашето настояще и бъдеще, щом ни нехаете за бъдещето и на бъдещи поколения, вашите деца и всичкото, което ни се случва. Нека е така, отидете сега даже пак да гласувате за тия измислените. Наслагайте ги за 4 години и в общините. Вече стане идеална работа. Супер! Вижте инфраструктурата, магистрали, пътища. Не е пипвано нищо, бе! Вие разбирате ли, караме в дупки, се едно сме след война. Мантинели не поддържани няма. Дупки. Не поддържано. Нищо, няма пари, те няма откъде, бе. 2 милиона пенсионери и те съсипаха 40-50% от бизнеса с тяхната инфлация и цени на то горива и газ. Това са основните стълбове и повличат всичко останало. Инфлацията откъде идва? От тези три стълба. Как да стане, като вие го направихте това нещо? И после, какво стана? Какво да стане, бе? Толкова ви е къла, бе. Идеално стана, аз съм доволен, аз ви казах, че точно това искам да се случи, което сте заслужили, че това е новия Жан Виденов. Само, че поне сме във валутен борт, не мога да стане така хиперинфлация, той иначе той ще стане. Поне сме във валутен борт, 20% е инфлацията, то това е новия Жан Виденов. Защото във валутния борт няма как да стане хиперинфлация, защото сме прикрепени към еврото. Това е цялата схема. Новия Жан Виденов е, защото за 2 години, по 20% на година, над 40%, да не казвам и друга голяма дума истинска, но айде 40 да ги кажем, за 2 години и половина. Реална инфлация. Което знам, че е много повече. Не ми варят кошнички там с 5 продукта 10. Тока, газа и горевата, що не ги вкарват в кошничките? А? Що не ги вкарват? Що че излезе, че почти двойно е скочило горевата. При същите почти заплати и пенсии. Почти същите. Без рамници. Правите каквото искате, аз с вас не се занимавам повече, докато този народ не стане нормален. Е, така ще ви говоря. И докато не ни дойде акъла в главата, че за лъжци и популисти не се гласува, не че вкарвали Бойко Борисов в затвора, па се коалират с него. Това е положението. Така че, само номер 7 и това е. Да си знаят. Като не, избирайте ги ония хубавци, да видите пък какво ще ви се случи в градовете там на местно ниво. Да видите колко ви е къла.